Здравейте! Днес в сърцето на Каркасон ще се спрем на петото голямо разширение Messengers and Mayors. Към момента на запис на това видео, разширението все още не е преведено на български език и ще използвам буквалния превод от английски език. Може да се каже, че това разширение е изцяло преработено в сравнение с предишния му вариант. Променени са плочките и фигурките. Плочките вече не са абатство, а кметство, има плашила, пратеници и разбира се кметове. Разширението съдържа 11 игрови плочки, 6 плочки с кметство, една плочка за мини разширението реката и по 6 фигурки от плашилата, пратениците и кметовете. За да започнете да играете с това разширение, всеки играч взима по една от трите фигурки плашило, пратеник и кмет в неговия цвят, плюс една плочка с кметство. Ето за сравнение двете издания, старото и новото. Отгоре в червено с абатството е старото издание, а отдолу в жълто с кметството е новото издание. Както виждате, фигурките са тотално променени, както и механиките свързани с тях. Макар че кметът е запазен като фигура, неговият дизайн е променен. А ето 5 плочки от това разширение, на които се заслужава да се обърне внимание. Първата е за мини разширението реката. Виждате как реката минава под крепостта. Втората е съставена изцяло от един път с кръгово движение. Третата е кръстовище с манастир по средата. Четвъртата е изцяло крепостна плочка, но с два щита. И петата, може би най-интересна, изобразява две крепости. Горната и долната са свързани с мост и се водят като една крепост. А втората е отляво надясно, която минава под моста. Нека да започнем с правилата за кмета. Той може да бъде поставен единствено върху крепост, независимо дали тя е заета от чужд играч. Когато положите плочка, вместо обикновения мипъл може да си сложите кмета върху крепостта. Ако в даден момент от играта тя бъде заобиколена от четирите страни, горе, долу, ляво и дясно, може да активирате неговото умение. Неговото умение позволява да замените чужд мипъл с свой собствен, ако имате такъв наличен в своята свита, след което да върнете кмета обратно при вас. Обаче имайте предвид, че ако крепостта бъде завършена, преди да се активира умението на кмета, само розови играч ще вземе точки за тази крепост, защото кмета има сила 0 в сравнение с обикновения мипъл, който има сила 1. Ако поради някаква причина бъдат задействани уменията на няколко кмета наведнъж, се започва първо с активния играч, после се преминава към останалите играчи по часовниковата стрелка. Но ако завършите крепост, където присъства само вашия кмет, то тогава получавате точките за тази крепост, поради липсата на чуждо присъствие. Макар кметът да има сила 0, все пак се брои за мипъл, така че имайте предвид, че не може да поставите мипъл на вече заета крепост от чужд кмет. Плочката кметство има две функции. Първата, може би най-основна, е това, че тя може да изгони чужди кметове от вашите крепости или иначе казано да ги свика на кризисни срещи. При изтеглите плочка, може да решите да положите своето кметство. След като го положите, всеки един кмет от четирите му страни, горе, долу, ляво и дясно, трябва моментално да бъде прибран от своя собственик обратно в свитата си, без да му се активира умението. Втората функция на кметството е, че тя съвпада с всяка една останала плочка навсякъде по полето и завършва обектите, с които тя граничи. Може да я поставите тук на крепостта, може да я поставите тук на пътя, може да я поставите на поляна. Тя винаги съвпада. Ако завършите тази крепост по този начин, тогава розовия играч ще вземе 2-4 точки. Кметството завършва обектите, но не дава точки за тях. Имайте предвид, че върху плочка с кметство не може да бъде поставен мипъл. Вие преценявате кога да изиграете, дали по време на игра да изгоните някой чужд кмет от ваша крепост, или към края на играта, когато стават малко плочки за тегляне и виждате, че нямате шанс да си завършите някоя голяма крепост, която строите и да получите пълния брой точки за нея. Ако в края на играта все още има играчи, които притежават своите кметства, но са свършили плочките за тегляне,
те трябва да бъдат положени на игралното поле, дори ако трябва да се прескача до въпросния играч. Плашилото има подобна механика на кмета, само че се поставя върху поляни. След като поставите плочка, може да го поставите върху дадена поляна, без значение дали тя вече е заета. След като бъде заобиколено от четирите страни с плочки горе, долу, ляво и дясно, може да изберете едно от двете му умения. Да замените плашилото с мипо от своята свита, като го положите легнало, за да стане селянин, или да свалите плашилото върху поляната в лежаща поза, за да се превърне то в селянин. Обикновено, когато се сваля плашило, това се случва към края на играта, защото допреди това би трябвало да искате да си го ползвате. Изправено плашило има сила 0. Както казахме, сродно е като с кмета. Но, въпреки това, не може да поставите селянин на поляна, която вече има плашило, дали било право или легнало. Ако случайно няколко плашила бъдат задействани едновременно, пак се започва от активен играч, като се минава към следващите играчи в посока на часовниковата стрелка. Ако задействате умението на плашило, може да изберете да не активирате неговото умение или да го слагате легнало на поляната, а просто да си го приберете. Поради простата причина, че може да не ви харесва поляната или нямате мипали, с които да го замените. Като при кмета. При финалното оценяване след края на играта на поляните, изправените плашила не се взимат предвид, защото те имат сила 0. За разлика от кмета и плашилото, пратеника винаги е със сила 1. След като положите плочка с път, вместо обикновен мипъл може да сложите вашия пратеник върху пътя. Ако пътят бъде завършен, оценявате го по нормалните правила, след което може да преместите вашия пратеник на съседен обект на този път, който не е завършен, независимо дали е чужд или не. В следния случай, пратеника може да го преместите на този път, понеже пътя свършва на това кръстовище, тук, дори и тук, при розовия мипъл на горния път. Но както виждате, пътя свършва и на крепост. Може да го преместите пратеника върху самата крепост. Нищо, че тя е заета. Ако няколко плочки са възможни за полагане на мипла, може да си изберете върху която как да го положите. Ако искате да видите пълна игрална сесия с разширение номер 5 за Carcassonne Messenger St. Meyers, кликнете върху линка на екрана или на линка в описанието.